Добре. Пуши, айде пуши, айде пуши, айде. Тука, Роко, тука. Айде. Айде, така, ела тук. Айде пуши, така. Айде, там, котката. Така, Войдонче, давай. Ти знаеш, че снима, че изгледай ми. Добре. Айде го пуши, айде. Така, браво. Добро, куче, добро. Чакай, пуши котката. Айде, Роко, котката. Айде го пуши, така. Охо, бате, иш хубаво излъпка, кажи. Така, пуши я, давай. Иш хубаво излъпка. Снимай всичко! Да, пуши, айде. Айде. Айде долу. Оф, мама ти. Чакай. Знати и не да. Добре, колко имаш да взема? Чакай. Чай подара. Голямата реклама за космическа практика жена. Тя не го сваляше и сега го носи непрекъснато, аз също го нося непрекъснато. Айде пушия. Сега е около 9 часа и половина. Всеки Божи ден, няма събота, няма неделя. Да се отлеви, да се полее, да се прекопае, Айде сега, отор! Много ми кажа, че така добър... Не мога да... Сам се обръщам. Аз имам в момента около 4 надали. Всеки цвет се почиства от Роко, айде, ди котката. Не, прави чербари. за да може... Не, аз клип му правя сега. Не, Жена ми космотика.